Здравейте от зала Младост в Бургас. Хубавия празничен ден Гергьовден украсяваме с двучасова програма с съдържание художествена гимнастика за всички любители на този красив спорт. Гран-при турнира художествена гимнастика за приз Жулиета Шишманова, неговото 40-то издание, излъчва днес победителите в отделните уреди. Това е и същинската надпревара за Гран-при. Тук ще се разпредели общ награден фонд от 18 000 евро. Първа състезанието на въже открива Симона Пейчева. Завърши Симона Пейчева с бронзово отличие вчера в многобоя. За зрителите на ТВ